wrote the song. Thoughts become action, tell me what's happening. Wish your mind wrapped in, wrapped around, wrapped around, wrapped around. И здравейте хора в рекламата, първата реклама в това видео, това ще бъде на Александър Минчев в рекламата. Той пич има 100 абоната, точно прави Q&A, прави Q&A преди 13 минути, да го завърши. Така правиме на игра на Rafting Survival, Food Draft, правиме Clash Royale, прави видео аз всеки каквото се сетите, прави, между другото. Той ще прави giveaway, сега точно на 100 съба, с награди до 200 лева, което е супер просто, защото е невероятно. Петото место, доколкото разбрах, са слушалки Razer, така че го записвате за неговия giveaway на неговия стрим. Под стрима може да напишете сигурно запис, ако напишете сигурно, той ще ви запише, сигурен съм в това. Така че уидете се за него, погледнете го да достигне 110 съба, колко мене, защото аз своят съм 109. Така че... Това ще бъде за неговата реклама и съм малко се свръщам. И се завръщаме в клипа с хора. И се завръщаме в клипа с клипа хора, защото сега правя втората реклама. Next big. Така. Това е злато просто. Това е мощния survival. Да. Така. Сега ще появя си клип. Тихо. Моц. Така. XDXBGM. Той се опита да ми направи на мен реклама. Нека си много странно, но все пак се опитва. Така, той е правил клип на топ 5 негови любими футболисти. Искава да му дадете оценка. Така. Завръщал се с клиповете, правил видеа на Clash Royale. Някакви странни видеа, сериозно вече. Абонирайте се, помогнете, стигне. Може да му съдяваме за това момче. 60-70 съба. За да може така да помогнете да стигне имиджи и така нататък. Абе просто така да помогнете да стигне 60-70 съба и това ще бъде за клипа. Надявам се хареса, ако така оставете лайк, ако не за тебе пичо и за мен. Както и за мъж ще старая да не забравя да кажа. Така. И ще се видим на следващия клип, който... Не, следващия стрим, който ще бъде са в 5:30 след 2 часа. Така че идвайте на стрима. Ще моля удариме 10-15 гледащи, което ще е супер. Шутка, че ви кажа хора просто. И това ще бъде за края на клипа. И чао.